Започва четвъртото издание на фестивалът на виното и културното наследство в Гостияда Сред организаторите е Търговско-промишлената палата Стара Загора. То за следобед бе открита конференция в Гостияда 2015 в регионален исторически музей. Виното и приключенският туризъм, възможностите и предизвикателствата за винене и туризъм на Балканите бяха някои от темите. Четвъртото издание на фестивала на виното и културното наследство в Гостияда Чудесна формула, която вече се потвърждава като много висока оценка, както от изложители, така и от посетители на фестивала. Ще кажа няколко думи само за формулата. Формулата е виното, поставено върху културно-историческото наследство на автентичната римска улица, това, което е уникално, добавено към него и кулинарния сектор, както тази година ще бъде още по-богат. В допълнение на това е днешната конференция, която има богата програма полезна както за туризма, така и за специалистите във винения сектор. Официалното откриване на изложението на вино и културни продукти е утре от 11.30 в регионален исторически музей. В неделя от 16 часа е обявяването и награждаването на вината, получили най-много гласове от посетителите на фестивала и виното получило правото да носи знака на августиада. В програмата за фестивала има и редица други прояви.